В инфекциозното отделение на Хасковската болница има 25 легла. Тук ще бъдат настанявани среднотежките случаи на болни от коронавирус. В момента в инфекциозно отделение при нас лежат пациенти, които са от нормалните инфекциозни заболявания. Слава Богу, сега примерно не са много. Миналата седмица бяха доста, но те ги изписаха. И то разполага с свободни легла, където веднага може да бъдат настанени пациенти, които евентуално трябва да бъдат тествани за коронавирус. Тестването обаче ще става при строги правила. Пациентите трябва да отговарят на специални критерии за клиника, епидемиология и състояние. Ако един пациент, който няма клиника, нали, той го тестваме примерно по някакъв начин, и той се окаже с коронавирус, той няма нужда да бъде болницата. Той няма симптоми, няма клиника, няма нужда от лечение. Или пък лечението му ще бъде, нали, с медикаменти перорални, в домашни условия, ще поддържа връзка с лекуващ лекар, с инфекционист по телефона, и ако настъпи макар и минимално влушаване, нали, тогава вече ще го хоспитализираме. Другото място в Хасково, където ще се приемат болни от коронавирус, е отделението по физиотерапия. То се намира на третия етаж в сградата на АГО. Мястото е напълно преоборудвано. За целта е направена нова кислородна инсталация. Пребоядисват се стаите, т.е. нали, правим им дезинфекция или обновяване. За най-тежките форми на заболяването болни с дихателна недостатъчност е отделен специален бокс с 4 легла в УАИЛ. Той може да бъде изолиран от останалите, тъй като е с отделен вход и няма да има пресичане на потоците. Там има два бокса за индивидуално лечение и още, нали, отделно има една зала, която е с 2 легла, които също може да бъдат използвани за лечение на коронавирус инфекции, но тук говорим вече за пациенти, които са на апаратно обдишване. Областната болница разполага с 6 апарата за механична вентилация и един транспортен. Имаме възможности и да работим с други апарати, които за момента те са налични, ние не работим с тях, те са по-стари модели, но могат да вършат работа. Отделно имам уверението, че в спешна помощ разполагаме с още няколко дихателни апарата, които също мога да ги ползвам, ако ми са необходими. И в момента водим с дарители преговори, евентуално дано да успеем още 2 нови, нали, сериозни машини да доставим за нуждите на ОРО. На персонала е осигурено предпазно облекло по всички изисквания. Поръчани са и медикаменти за лечение. Дали сме заявление, смятам, че тук до 1-2 дена ще имаме налични препарати, които, нали, могат да посрещнат първите пациенти, които ще дойдат да се лекуват. Плакенил му е едната формула, втората е хидроксихлорин, това е, което сме го заявили. Това е препаратът, с който се лекува Домусчиев. И има още един лакарта, или как се казва, той е комбиниран препарат, ама те са два противовирусни препарата, където цената не е много евтина, тя е около 450 лева на опаковка, но тя е за 3 човека. Прилично е. За сега няма случай на болен от коронавирус в Хасково. 54-годишна жена, завърнала се от Англия, е със съмнение и се изследва. Резултатите й обаче все още не са готови. Тя е настанена в инфекциозното отделение с грипоподобни симптоми. До тук е била докарана с кола на бърза помощ от границата.